Нашето семейство е сега пред вас. Аладар и Криста, Паула и Гейза. В малък дом живеем, под небето чисто. Смеем се и пеем всеки миг и час. Името ми Гейза Мезга и за труд съм аз роден. Веселото ми семейство се върти около мен. Паула, това съм аз. Тук се слуша моят глас. В този дом на власт съм аз. В грижи и в незгоди верен съм другар. Просто Аладар. Запомнете, Криста, обичам децата и играта, шегата. Folyton Mária Böcki, mint Cicust, a blökki. Itt nincs elásva még a csaszapár. Van itt nálunk egy cipő, itt ülő hangulat, olyan, mint a vadnyugat, zene vonnak, ricsaj, papa mondta gyereket, csupa szép szeretet, egy se nyakok keserek, tréfa a baj. Към семейството ни се числи един правнук от 30 век. Емзеперикс, братче мило, обади се. Ключ преп. Какво каза? Дай левче, ще ти кажа. Забравям. От време на време забравям, че мога да говоря и да се разбирам с моите далечни роднини. Не прекаляваш ли, Емзеперикс? Внимавай, правиш ти опасен риск. Ще скъсаш родствената връзка. Татко, мама и децата се боричкат на земята. Вчера, утре и сега. Както става на шега. Весели сме всички ние. А кажете, как сте вие? Ha baj van, mégse legyen soha. Kedélyed nő poros. Ne is figyelj oda, mit mond egy fő okos. Szerintem az bolond. Ki annak mond? Ki téged lenéz? Ki téged bohóznak mond? Необикновените приключения на семейство Мезга. Първи епизод. Новият телевизор. Сценарий Йожеф Ромхани и Йожеф Неп. Режисьор Йожеф Неп. Музика Томаш Деяк. Рисунки Катарин Мачкаши и Андраш Семени.